Здравейте на всички. И да започнем. И да започваме, да. Предполагам, че ще трябва да е доста интересно. Надявам се да ви хареса. Аз благодаря за поканата и ще представя две интересни теми. Сега отначало се чудих как да ги представя дали по-инженерно, което е много скучно, но ще ги представя по-функционално и демонстрацията, предполагам, ще ви бъде доста интересна. От към страната на лампата, ако има дизайнери или хора, които се занимават с графика, музика, изкуство, ще им е интересно. Значи, да се представя, казвам се Борис Рибов, асистент съм към Техническия университет Пловдив и част от тези тематики тук, които ще представя като продукти, са разработвани съвместно с студенти от нашата катедра. Катедрата компютърни системи. Сега, проектчетата, които ще ви презентирам, са в насока енергийна ефективност и умна къща. Една съвременна тематика, или поне много се говори за енергийната ефективност, също и за умната къща. Неща, които са доста далече от нас. И специално България ни се отделя много позитивно отношение в тази насока, и от към финансиране, и от към гласност за такива проекти, от към реализация за такива проекти. Първо, защото всеки си мисли, че енергийната ефективност е нещо ефтино. Всеки тръгва да... Когато тръгва да прави енергийно ефективна система, тръгва от идеята, че тази система трябва да се изплати за някакъв период от време, ще му донесе облаги, но всъщност не. Енергийната ефективност е едно скъпо нещо и в повечето случаи това е култура, повече култура, отколкото печалба. Ще стане така в самото представяне, ще стане ясно защо е така. Сега, първият проект, който ще презентирам, е свързан с една система за анализ на енергийната ефективност. Ето тази темичка всъщност. Един контролер, който позволява да си оптимизираме дистанционно нашата отоплителна система или климатична система в къщи. Идеята е да може от всяка точка на света да си управляваме нашата HVAC система, накратко, или това е системата за отопление, вентилация, климатизация, да се следим енергийните разходи или да задаваме някакви параметри на комфортност, към които се стремим. И втората система, която ще ви презентирам, е една система за пълноцветно светодиодно осветление, всъщност прототипа е тук, която е вързана пак с идеята за умна къща. Значи ние, ако реализираме едно такова осветление в един дом, лесно може то да бъде контролирано, да бъде задавани различни параметри на работа, да гоним лукс от това осветление и същевременно и икономическа себестойност от спестената електрическа енергия спрямо конвенционален тип осветление. Сега проектите са разработени с голям авторски колектив, изборени са хората, няма да ги споменавам, те се знаят, виновниците се знаят. И накратко на таблото е представено какво може да бъде автоматизирано в един умен дом. Защо в световен мащаб хората бягат от умни къщи? Ими защото ако къщата стане по-умна от жената, тогава хората няма да имат за какво да се женят. Това е в кръга на етапа. Не бягат, просто в България бягат, защото за да се реализира една такава цялостна система, са нужни страшно много разходи, страшно големи усилия при проектирането. Нашите инвеститори нямат такава възможност, дано обаче в кратък период от време нещата се променят към добро, но на Запад, в Германия, примерно, се отделят страшно много средства и има големи проекти, свързани в тази насока. Можеш ли да цитираш горе-долу колко по-скъпо идва? С големи порядъци по-скъпо. Ако самия контролер, който трябва да управлява
една цялостна система, т.е. има предвид ето тази част, която е представена тук като компютърна система за контрола, струва може би 30-40 хиляди евро. И отделните сензори и контролери, които се слагат пък като управляващи устройства, и те са хубави пари, окабеляването, което трябва да се направи, също е процес, който допълнително... Тоест, този процес трябва да се планира още при самия проект на дома. Много е трудно при съществуващо решение да решим да донадграждаме. Тоест, при самото проектиране на обекта трябва да се направи това нещо. Умният дом не се изплаща. Тоест, инвестициите, които ще се хвърлят по изграждането на една такава къща, никога няма да бъдат изплатени или ще бъдат изплатени тогава, когато ресурса вече на системите е излязъл от годност и ще трябва да се подменят. Така че това е по-скоро идеология и като говорим за умен дом, не трябва да изхождаме от икономическата себестойност. Системата, която всъщност ще покажа, първата система, е вързана с тези три аспекта. Целта беше да се направи някакъв контролер, който да позволи постоянно дистанционно наблюдение на микроклимата в помещението. Температура, външна, вътрешна, консумирана енергия също. Да измерва активната електрическа енергия, тази, която ние плащаме, за да си направим някаква статистика, къде ни отиват... къде ни отива заплатата, грубо казано, защото статистиката показва, че в България електрическата енергия е едно голямо перо от месечната заплата на всеки един човек. И не на последно място да се реализира универсален и удобен интерфейс за контрол на тази система. Интернет е вече широко разпространен и с всеки един мобилен телефон, не е нужно и с лаптоп, ние може да влезем в контролера на нашия дом и да си регулираме работните параметри на тази отоплителна или климатична система. Ето това е идеологията на разработената система, която и в момента работи. По-късно ще ви покажа адресчета, където може да влезнете и да гледате разни статистики на реално работеща климатична система. Каква е идеята? Каква е целта? Ето го нашия климатик или оборудването, което трябва да ни осигури отоплителния или климатизационен процес. Разработения контролер, който си говори с климатика. От своя страна, контролера измерва някакви параметри на микроклимата и управлява този климатик. Интернет е връзката с контролера, за да може от всяка една точка на света да направим достъп до нашата къща, т.е. това е в нашата къща. И са предвидени два типа потребители на системата. Ние, с които можем, т.е. ние, които трябва да си управляваме устройството, т.е. живущите в дадения дом, и допълнителни участници в процеса, чиято цел е да анализират евентуално данните за енергийна консумация, това пак можем да бъдем ние. Но може да бъде и нашия счетоводител, кажем, който да ни каже, в офиса разхода за енергия е прекалено висок, затова от следващия месец ще седите с 2 градуса на по-ниска температура. Това зимата е. И ниче разхода. Но тези потребители могат да се вързват към базата с данни, в която се трупат ежедневни статистики за външна и вътрешна температура, влажности, консумирана електрическа енергия, табличката ще я видите по-късно. Тоест тези данни се репортират от контролера постоянно към ето тази външна информационна система, с цел анализ на тези статистически резултати. Точно по този начин ние можем да си направим реална преценка дали е нужно да седим с 1 или с 2 градуса на по-висока температура или искаме да спестим от някъде. Така, характеристика на разработената система, това е блоковата схема на разработения контролер. Един микроконтролер, който има вграден комуникационен Ethernet порт, той е нужен, за да може той да се вържи директно към интернет.
Какво има друго? Енергонезависима памет с часовник за реално време, за да може да бъде реализирана точна статистика по време. И от към температури, от към консумация, кога е регистрирана максимална консумация, максимална температура, например. Всичките данни се съхраняват локално в интерфейс, те наречения SD интерфейс, карта за памет от типа SD, която позволява до 2-3 гигабайта да бъдат съхранявани локални данни. Това е евентуално, ако пропадне връзката с интернет, все пак да не изгубим тази информация. В момента, в който връзката с интернет бъде възстановена, контролера автоматично ще изплува всичките данни в информационната система, но те няма да бъдат загубени, те ще се съхранят тук. Има една допълнителна памет, реализираща минимален web интерфейс на контролера, за да може ние от всяка точка на света да влезем през неговия IP адрес и да контролираме и работните температури, да мониторираме отделните параметри, температура и енергийна консумация. Силовата част от към електрическата мрежа е показана в лявата част на схемичката. Това е един измервател на активна електрическа енергия, който е сертифициран по ISO стандартите. Значи, ето това нещо се слага в един истински цифров електромер, който в момента слагат на обикновените домакинства. Тоест, контролера каквото измери е точно това, което вие бихте платили. Тоест, не е някакъв ефтин и прост електромер, който да не отчита правилно енергия. Има и едно силово реле, което ни позволява ние дистанционно през интернет да включваме или изключваме консуматора. Ако сме забравили печката до халка и се преценяваме, че попалим дома, не е нужно да се връщаме вкъщи, за да я гасим. Може просто през мобилния телефон да влезем в web интерфейса и да се изгасим. И тук горе са показани два от цифровите температурни сензора, които са наистина свърхточни, производството на Dallas. Работят в широк работен диапазон и опроводяването към тях е с двупроводна линия, не са бижични. Имаше идея да бъдат бижични, но от определени съображения, които може би да ги дискутираме по-късно, защо не се реализираха бижични. Но са сравнително гъвкави, защото този свързващ интерфейс е двупроводен с обикновен телефонен ефтин кабел, може да се реализират трасета до 50-60 метра от температурния сензор. Единия мери външна температура, може да го сложим на обект, където очакваме да мерим външния микроклимат, а другия мери температурата в обитаемото помещение и стая. И така изглежда самия контролер, който днеска не ви го носа. Като позитив мога да кажа само, че бе представен на едно австралийско изложение, там спечели и откъм. Това не е захваляне, ниската себестойност в производство, на която коства. Да спечели откъм себестойност, спечели откъм функционалност и точност на измерването и услугите, които предлага. Защо? Няма друг електромер, който да позволява дистанционен контрол и да има комуникационен интернет порт, директно завързан към интернет. Няма и такъв с SD интерфейс за запомнища карта. Сега тук са куп функциите за свързване на температурните сензори за външна и вътрешна температура. Захранващата линия се вижда тук вход от електрическата мрежа и изход към консуматора, който трябва да управляваме. Горе е силовата част. Няма да обяснявам по контролера. По-интересното е схема, т.е. картинка на показанията, които излизат върху дисплея. Двете температури, които се мониторират, вътрешна температура и външна температура, дата и час. Значи споменахме, че той има часовник за реално време, за да може всичките тия показания за температурите, консумацията и натрупаната електрическа енергия да бъдат логвани във всеки един момент от време. Да знаем точно кога са били регистрирани такива показания. И тази звездичка тук означава, че часовника за реално време се е самосинхронизирал от интернет автоматично.
Значи ако изостава или избързва, в момента в който той намери връзка към интернет, самичък се оправя и тук излиза една вестичка, която казва, че времето е актуално, адекватно. Индикационни светодиоди, единия за всеки е натрупан ват час, другия светодиод при комуникация с SD-картата, един за наличие на захранващо напрежение, един който регистрира статуса на релето, значи то. Ето ги тези светодиоди. Включено състояние, активност на SD-картата, регистриране на консумация от 1 Вт час при мигва. Това е хубаво за калибриране, пък и за друга статистика. Ако видим, че мига бързо, значи трябва да изключим контакта. Много ток харчим, ще плати много. То показанието се излиза на дисплея. И един светодиод, който индицира състоянието, ето на това 30 амперово силово реле. Дизайнът е много компактен, като за 30 ампера. Това е гордо една така плачица, която може да се вгради в... на всяко произволно място в нашия дом. Споменахме, че контролера има веб интерфейс. Вътре работи веб сервер в него, който е динамичен, изкарва динамични данни. Ето това е оплощения веб интерфейс на този сервер. Излиза uptime-а. Устройството е било регистрирало тайми от порядъка на месеци. Ти не знам спирали го твоето, но имаше един пирот, който 3-4 месеца не беше. Работи. Uptime му е голям, не блокира, това иска да кажа. Информация за локалното време и дали е синхронизирано от интернет. Ако нямаме интернет връзка, т.е. ако нямаме свързаност към интернет, но имаме локален компютър с Ethernet порт, на IP адреса на устройството тук не излиза, но IP адреса излиза на следващото меню. Чрез IP адреса ние можем да влезем пак в web интерфейса на устройството и да контролираме тези параметри, ако искаме да го ограничим от интернет. И тогава просто времето няма да е синхронизирано, а ще си е от вътрешния real-time clock, който също е доста точен. В случай регистрираните неточности бяха някъде около минута за една година работа, даже и под минута, което е добър показател. Двете температури, вътрешни и външни, които постоянно излизат, са с точност до 100 дна. И наистина с точност до 100 дна, просто температурните сензори са доста скъпи и затова са точни. Колко струва? 7 лева на температурен сенсор, който е висока. Това е при положение, че се задържа висока цена. Това е само за датчика, без аптеки, без окабеляване. Това е едно такова транзистор, като транзистор, но е цифрова интегрална схема, която вътре прави статистическа обработка, усреднява грешката. Непоносимо висока цена за такъв сензор, при положение, че такива сензори трябва да са от порядъка на 30-40 цента за същите количества. Тоест разликата наистина е доста голяма. Ако трябва това да се произведе в количество, всеки един производител би се отказал да заложи такива температурни сензори. Боячите съответно за натрупаната енергия дневна, нощна и тотала, сумата от дневна и нощна в киловат часи, и нещо, което прави устройството много така апетитно, е ето това е измервател на моментната консумирана мощност. При положение, че устройството може да управлява консуматори до 30 ампера, някъде около 7 кВт са била, този брояч е с разделителна способност 0,2 вата. Значи ние ако закачим нашия GSM, зарядното на GSM-а, ще видим, ето това може би е зарядно на GSM, този пример, ще видим, че то консумира 3,4 вата и грешката е 0,2 вата. Не повече. Дава доста точна статистика дори и при ниски, така и при високи консумирани мощности. Всъщност идеята на този контролер беше да даде точна представа за едно поведение на една такава отоплителна система, какво тя ни потребява. Сега това е част от менюто терморегулатор, където могат да бъдат задавани автоматични режими на самия контролер. Той автоматично може да управлява някакво
да кажем, печка или климатик, който няма автоматичен контрол. Имаше едни руски климатици, които само ги включваш и те си работят, ако въртнем терморегулатора на максималните параметри, те си работят постоянно. Е, с това устройство можем да дадем от Operation Mode то самичко да следи температурата в помещението и да управлява консуматора. Като тук не излизат в случая, защото е презентация, но в реалния IP адрес режимите са Always On, Always Off, Heating Mode и Cooling Mode. Значи може да контролира температурата на отопление, като задаваме исканата температура и хистерезис толеранс, който да бъде изключвана или включвана. На Cooling Mode се обръщат тези режими. Примерно на отопление, ако температурата падне под определена стойност, устройството, контролера трябва да включи печката. На Cooling Mode е обратното. Заради това се задава ето този параметър. Това е интересното, че може да управлява просто отоплителен уред. Може да управлява и сложен отоплителен уред през инфраред интерфейс, който ще бъде и доразвит. В момента не е много доразвит това нещо, просто работи за определен модел климатик. Няма гъвкава функция ти да вкараш къстъм протокол за даден модел климатик все още, но ще има такава възможност. Иначе от менюто има конфигурационно меню, където се задават IP адресите на устройството. Ако все пак забие, може дистанционно да го рестартираме, да го възвърнем към стандартните параметри на работа. И има едно интересно Database Info. Самия контролер си трупа локално информацията за температурите и мощностите, но това ни позволява да направи връзка с външна информационна система, където ние може да зададем акаунт информация за всеки потребител и юзернейм и парола. Също се задава юзернейм и парола, за да може не всеки да влиза и да ни пуска и управлява печката или климатика, може да не изпържи докато спи. Не може, но не е редно. Това вече е информационната система, външната информационна система, която е реализирана, където много такива контролери могат да записват информация в нея и тя да бъде визуализирана за всяко едно устройство. Горе имаме меню за логване в системата с юзернейм и парола. Не всеки, примерно, може да има достъп до тази графика. Затова е нужен акаунт за определени хора. Избор на устройство, което ще мониторираме, т.е. по-скоро от тук, Select Device, т.е. да изберем измежду наши листа устройства или чужди публични устройства, графиките и данните, които трябва да бъдат излизани, визуализирани. My Device, можем да си апдейтваме информацията за нашите устройства. Включва ето тази характеристика, тип на устройството, т.е. тип на климатика, отоплителното или климатизационно устройство и помещение, от което е инсталирано. От тези линчета може да се избира какъв тип графика да бъде чертана. За половин ден, значи много точно може да бъдат изчертавани резултатите в интервал на половин ден. Тук се вижда, примерно вчера валя един дъжд, как изведнъж външната температура рязко е паднала, заедно с това е консумацията. Но ето, от 3-дневна графика, тази е в рамките на 3 дена, когато температурата скочи мъничко над моите критерии за непоносимост, пуснах съответно климатика на охлаждане, тя се нормализира за кратък период от време, почна да точи от контакт електрическа енергия, което е неприятно, затова е казано визуализирано в червен цвят. Колкото по-нагоре отива червено, толкова по-лошо. Ще видим след малко защо. И синьото показва толерансите на външната температура. Системата показва текущите параметри на работа, когато е бил направен скриншота, пиковите стойности за целия период от време и средните стойности за целия период от време. Значи за 3-дневна работа нашия климатик се държи като 100-ватов консуматор. Т.е. като една 100-ватова кружка. Като средните температури
на поддръжка вътре в помещението са били 27,54, външната е била 29,83. Същото нещо съм го изкарал за едногодишен период от време. Това е текущия момент, а това е бил текущия момент преди една година. Тук климатика е работил в режим на отопление, на охлаждане, извинявам се. А тук е стартиран вече в режим на отопление. То се вижда и по външната температура как. А това е средномесечната външна температура, отчетена в Пловдив. Това, което говорят по новините, че са били регистрирани еди колко си градуса, те са някъде си в извън града. Реално това е статистиката за истинската температура. И те, колеги, влизат в системата и си гледат истинската температура. Полезно е понякога преди да излезеш вънка, да знаеш колко е температурата, за да знаеш с какви дрешки да се облечеш. Влизаш, виждаш каква е температурата и... Тоест няма под нулата? Средномесечно няма под нулата. За Пловдив, Пловдив е много топъл град като цяло. И в Русе нещата са съвсем други. Става дума среднодневно месечно. Среднодневно месечно. Не, осреднява се от текущия момент в интервал преди един месец. Тоест текущия момент преди един месец до текущия момент цял месец. Осреднява се за интервал от цял месец. Това дума за графиката. Именно. Тоест тази точка е средната температура от тука, от тука някъде до тука. Взета предвид и текущата. Тоест, затова графиката може би изостава лекичко. Защото процес на интегриране взима и предвид предишни отчети, които всъщност променят текущото показание. Но ако се правят дневни отчети, т.е. ако се прави тук, няма такъв процес на интегриране, там може да видим истинската температура. Даже на дневния отчет, ето това патче на температурата е значително. Тази система работи наживо в реално време, така че вие имате достъп до нея и до тези графики. Ще ви кажа адреса, на който може да ги разгледате всички тия графики. А само на месечната база, където беше отчетно на консумацията ли по същия начин се отчита, защото видях, че са доста зависими една от друга. На тази графика ли? Да. И консумацията ли се отчита по същия начин? Тук. Да, да, осредняването за консумация и за температура. Всъщност не, това са пиковите данни, които се взимат за целия период. Тоест тази е годишна. За периода от дадената дата до... Тоест една година преди дадената дата. А това осредняване е за целия период от една година. Тоест за период от една година на отопление, на охлаждане, климатика се държи като 120 ватов консуматор. Все едно, че да включим 120 ватова кружка и да не изключваме. Толкова реално ни е изконсумирал като електрическа енергия. И тези средни температури са вътрешната и външната за целия едногодишни, средните за едногодишния период от време. Това е една много по-ценна графика, която генерира системата. Консумацията, средната консумация за всеки един месец, както и паричките, които плащаме за всеки един месец, разбити като дневна тарифа, нощна тарифа и сумарна тарифа. Това се отнася и за киловат части, за самата консумация, така и за ценовата ставка, като това са актуални цени на електрическата енергия, по които се плаща с включено ДДС. Съответно и средните температури, вътрешна и външна. И сега, ако вземем един типичен месец, най-студения месец по графика се пада да е януари 2010. Средна външна температура от 1,8 градуса, при което средната консумация на климатика е била 318 вата. А месечната сметка за отопление на помещение от 14 квадрата е била 37 лева, 38 лева. Тоест, горе-долу толкова сни харча на месец, в най-суровите ми периоди от време, един климатик с добър фактор на ефективност.
За? За една стая. За една стая. И не голяма стая. Умножаваме броя на стаите и... Няма се пак да се и от температурата, която горе животът. Да, аз не го на много висока температура, но 21,3, което за зимата е сравнително приятна температура. Но ако дойде гаджето, веднага тук скача 26 градуса. Така че най-неефективен е... Да, жената е най-неефективен фактор в месечната сметка. Трудно можеш да прогнозираш това е консумацията. Само ще отчиташ. Ще отчитам, да. Ще отчитам и ще виждам къде ми стичат гиндите. Ще кажеш да се плаща. Така, това, което исках да ви покажа по контролера, значи той позволява не само да се работи с климатично оборудване за отопление и вентилация, ми може да си лъгвате всякакъв един консуматор по този начин. Бойлер. Бойлерът е солиден източник на... т.е. консуматор на електрическа енергия. Зимата... източник на разходи, да. Зимата е около 30 лева консумацията на един бойлер. Лятото е по-малко, да кажем между 20, ако не се изключва и ако се ползва, разбира се. Защото... сега на първия линк може да видите уеб-базираната информационна система с всичките графики, които се актуализират в реално време. Това нали ще го има някъде на слайдшер или по почтата? Ами да, аз ще го остава и вие може, т.е. тази презентация да се разпространи. Okay. Втория адрес е уеб-интерфейса на самия контролер. В него също може да влезете, но няма да ви давам юзернейм и парола, за да ни контролирате оборудването. Просто може да гледате моментните температури. И консумация, разбира се. Що бе, дай ни да пробваме. Някой от Китай да го пуска и спира. Не рискувам. В тази графика искам само да допълня, че последната графа, която отговаря на текущия месец, е като бензиноколонка. Ето тези неща постоянно се актуализират до изтичане на месеца. Тоест ние можем да си водим някаква статистика, ако сме осигурили определени финанси за дадения месец, ако видим, че ги е надскачаме, е по-хубаво да гасим оборудването в кръга на шегата. Боже, така да стари. Така, и това беше скучната презентация. Надявам се да не ви е било много скучно. Сега ще преминем към едно нещо по-весело, защото ще има музика, графика, светлина. Преди да преминеш, ако има въпроси по тази част... Аз мислех накрая, но да, добре. Айде конкретно по тази. Защото те са отделни проекти, нали? Аз още от тези съм се заплювал колко струва това да ти мери. В смисъл... Мен се това ме интересува. Какви количества ще поръчаш? Зависи от количествата, но... Примерно 5-10 бройки за вкъщи. Да, това не са количества. Около 180-200 лева струва бройката контролер. Тоест да ти мери. Без допълнителни екстри, като кутийка, т.е. платката, както е видя. Защото матрицата и кутийката също си е сериозно перо в една такава система. Тоест направата на кутия... Ама това всеки от тях ще има и датчици за външна и вътрешна. Има датчици. Ами то де факто у нас не трябва само един, по един вътрешен за помещение и един външен като цяло, нали? Ако се отделят те, примерно, да, без тях, няма да става колкото. Да, едната графика няма да излиза, т.е. на даденото помещение, но ще излиза само там, където има закачен такъв сензор. Т.е. едната графика ще е постоянна права черта. А това тук в България ли се опрете? Да, произвежда се в България. Проектирано е първите платки на... от начало електромера беше отделно звено от измервателната система. И колегите удариха по едно рамо в разработката на първата платка. Груба, но мощничка, имаше и пушечни ефекти при подкарването. Тоест процесът на проектиране, процесът на разработка и процесът на производство е не само в България, но и в Пловдив. Мога да твърда един от най-силните градове, каза ресърч. Не комерциален ресърч. А защото си го представям, ако си слоиш, примерно, повечко такива, то тогава има смисъл те са специализирани. Примерно имаш 5-6 електромера, няколко температурни за помещение, примерно нещо друго да мериш там.
колко ти е спечи на яденето. Хубаво нещо, но хората бягат, защото като умножат 5-6 по цената 200 се получава. А това не може ли се оптимизира, да? Пък един път да управлява 20-30 такива неща. Значи, пак не става. Едното устройство е за един климатигърч, за един консуматор. Да. И ти за всяко устройство имаш отделен сайт, в който трябва да влезеш. Не са направени да имаш един сайт, в който гледаш кое устройство е включено и тогава да умреш пак минути. Да, влизам в веб интерфейс на конкретното устройство. Конкретния контролер. Значи, фактически... Въпросът е, че с един контролер не може да управлявам прямо 10 минути. Това се ограничава от самата платка и от самия хардуер. Има едно реле, просто няма как да управлява повече устройства. А смисъл, това ли е икономически изгодното, да е един електромер на контролер или примерно ако са 2-3 електромера на контролер? Икономически от гледна точка на производство не е най-изгодно. Ти си прав, че ако направим устройство, има възможност да управлява повече консуматори, икономически би излязло по-ефективно. Но от гледна точка на ресърч програмиране, вярно, че е еднократен на стадията това нещо, ще текват ни много време и съответно средства за тейки okay. на проекта. Тоест може, да, може да бъде реализиран, да кажа, при желание. Има една фирма Електрогруп, която се занимава с умни къщи. И тяхният контролер е един, който може да управлява много консуматори. И има ли една външна и една вътрешна температура. И ти списва само общата мощност, каква е на всичко, което си консумирал, и може само да включиш или изключиш уреда. Тя така е направена. Индивидуални уреди. Да, индивидуални уреди с един контролер и те имат този сайт, в който можете да си чувъркаш всичко, го има един офис и ми направи да си... А осигуряват ли веб интерфейс? Да, имат, да си имат камери, имат и телефонно приложение за Android с iPhone, което са направени, които са опростени и имат само on и off устройство, така са направени. И при тях имам повече... Отначало трябва да обясня защо е станало толкова скъпо, т.е. не е скъпо, ефтино. Защото тук се гониш точност на отчитане. Едва ли те биха осигурили така точност на отчитане с статистики дневна, нощна и такова подобно изчертаване на статистическите резултати. Това за да се види как се държи наистина един битов климатик. Защото всеки казва, абе сложих аз климатик, сметката ми скочи с 150 лева. Друг казва, няма такова нещо, моите климатици само лизват контакта и имат оплат. То се вижда колко работи, т.е. колко консумира един скъп енергоефективен климатик. Наистина не енергоефективните климатици.